Здравко Минев и съм акушер-гинеколог от болница Селена Пловдив. Този клип е направен специално за YouTube, за да могат моите пациенти и разбира се всички останали жени, които имат нужда от инвитро, да се запознаят какво представлява процедурата. Днеска ще говорим специално ще продължим започната тема от миналия път и ще говорим специално за самата пункция, оплождането на яйцеклетките и трансфера. При миналият клип, който беше първа част, стигнахме до момента, в който таймираме овулацията. Правим лекарство и избираме на кой час ще направим пункцията. Както вече казах, тя може да бъде между 35 и 36 часа. При някои жени, които са по-възрастни, може да бъде и на 34-я час. Знам, че това го преповтарям, но все пак е важно да го отбележа и да го кажа. Така че да не се очудвате, че вашата приятелка е направена с пункцията на 36-я час, а вие сте на 35-я час, а пък другата ви приятелка е на 34-я час. Всичко зависи от индивидуалната преценка на лекарят. В деня на пункцията трябва да бъдете абсолютно гладна и жадна. Нищо не трябва да сте яла, нищо не трябва да сте пила след 9 часа вечерта от предишната вечер. В болницата ще ви кажат в колко часа трябва да бъдете в отделението. Обикновено това е час и половина преди самата пункция. Ще бъдете приятел, ще бъдете настанена в стая и ще изчаквате самата пункция. Преди самата пункция абсолютно задължително трябва да изпразнете пикочния мехур. Трябва да няма никаква урина, защото нищо на урина в пикочния мехур на нас ни пречи. Може би 10 минути преди самата пункция, акушерката ще дойде и ще ви посети, че трябва да се изпразните пикочния мехур. И в часа, който трябва да ви бъде пункцията, тя ще ви вземе от стаята и ще ви доведе в оперативния сектор. Оперативният сектор са няколко помещения, които са свързани помежду си, като едното е залата, в която извършваме самата пункция. Съседното помещение е залата на биолозите, където се извършват всички манипулации от биолозите. И те имат още две сервизни помещения към тях, в които се намират фризери, хладилници и техника, която те ползват постоянно. Обикновено на последния ден на стимулацията, когато ви се прави на лекарството, което таймира овулацията, ще имате среща с анестезиолог. Казвам обикновено, защото ако се окаже, че има много операции и анестезиолог е зает, това ще го направи в деня преди пункцията, той ще дойде сутринта и ще говори с вас. Но винаги имате среща с анестезиолог, който ще ви разясни на опойката, която ви се дава. Знаем, че много от нашите пациентки се притесняват от даването на пълна опойка. Това не е съвсем на пълна опойка. Това не бивате интубирана и не бивате преспана толкова дълбоко за операция, но бивате обезболена напълно и те ви държат в една граница, в която е възможно дори вие да контактувате и да отговаряте, ако ние го попитаме нещо, но вие не усещате абсолютно нищо и просто лежите и изкарате в полусънно състояние. След манипулацията обикновено нямате спомен за това, което се е случило. Акушерката ще ви доведе в операционната, в стаята, в която се извършва самата пункция и ще ви настани на операционната маса. Това е от типа на по-специален гинекологичен стол, в който вие сте в гинекологична поза. Анестезиологът се намира до главата ви и анестезиологичният апарат се намира до главата ви, а отпред пред вас в дясно се намира ултразвуковия апарат, на който през всичкото време ние следим как преминава пункцията. След като сме сложили на гинекологичния стол, анестезиологът започва да го приспива и в момента, в който вие сте вече заспала, акушер-гинекологът почиства влагалището. Влагалището трябва да бъде идеално чисто, защото при изваждането на яйцеклетките е възможно с иглата, с която ние проникваме в кръвната кухина, да вкарваме инфекция
на което да доведе до усложнение след самата манипулация. Затова се прави много добра и щателна дезинфекция с специален разтвор на влагалището. Подчертавам с специален разтвор, че правим промивка на влагалището и почистване на влагалището, защото нормалните препарати, които се ползват, са много токсични и те биха убили яйцеклетките. Оказва се, че яйцеклетки са изключително чувствителни на миризма, на изпарение, на прах и затова се работи с ръкавици, които не съдържат прах, не съдържат талк, на дрехи, които ни пускат вълканца, с препарати, които правим дезинфекция, които не са токсични за яйцеклетките. Когато се подготвите да тръгнете за болницата за пункция, трябва задължително да се вземете душ, да се изкъпите добре и не трябва да ползвате абсолютно никакви парфюми или дезодоранти. Подчертавам, абсолютно никакви. Яйцеклетки са много чувствителни на миризми и не може да ползвате абсолютно нищо. Ще изкарате половин ден без парфюми и без дезодоранти. Същото важи и за гримове и фондиотени и всичко, което има прах, което слагате по лицето си. Просто трябва да бъдете хубаво изкъпана, абсолютно чиста, когато идвате за пункция. След почистването на влагалището, проверяваме дали цялата система работи и започва самата пункция с една специална игла, която е около 30 см дълга и с много финно заточване на върха по специален начин се набожда влагалището под ултразвуков контрол. Вагиналният трансдюсер, който ние ползваме при изваждането на яйцеклетките, има специален адаптор, през който цялата игла минава. Така че, когато ние пробождаме влагалището, ние будем директно самото влагалище. Зад влагалището се намират обикновено яйчниците. От ултразвуков контрол ние ги виждаме, прицелваме се в определен фоликул, пробиваме го и изсмукваме съдържанието от него. Ние специално ползваме машина, с която промиваме автоматично фоликула и след това отново аспирираме съдържанието. Така че един фоликул ние го промиваме по 2-3 пъти, а някои пъти по 4 пъти, когато се касае за жени с намален овариален резерв. Целта е да изкараме максимален брой яйцеклетки от фоликулите, които будем. Излишно е да обяснявам и да казвам, че техниката на бодене не е съвсем елементарна. Много е важно под какъв ъгъл се влиза спрямо фоликула, къде се разполага иглата, така че да може да засмучим и да създадем движение вътре на течността в фоликула, така че това движение на течността, на фоликуларната течност, да увлече яйцеклетката и ние да я засмучим. Защото често пъти се получава, че примерно сме боли 20 фоликула, а сме изкарали 10 яйцеклетки. А в същото време нивото на естрадиола е отговарял, че жена трябва да има 20 качествени яйцеклетки. Така че изключително важно е самата пункция, техника на самата пункция. Въпреки всичкото, това е техника и това се научава много лесно и това се прави много лесно при условие, че човек е видял как трябва да бъде направено. Споменах вече, че няколко пъти промиваме фоликула, за да сме сигурни, че изваждаме яйцеклетка. В зависимост от времето, което имаме и в зависимост от броят на яйцеклетките, ние обикновено чакаме биологът да каже дали е намерил яйцеклетка в фоликула, който сме пунктирали. А ако той не е намерил яйцеклетка, продължаваме да правим промивки 4, 5 и 6, за да сме сигурни, че този фоликул или няма яйцеклетка, или ние сме я извадили. Обикновено с втората промивка и максимум с третата промивка се отделят яйцеклетките. Много рядко е да имаме 100% изваждане на яйцеклетки.
Но 90%, 95% това е напълно нормално и разбираемо. Тук правят изключение жените, които са на поликислозна яйчниците, при които често пъти ние имаме много малки фоликули, в които има незрели яйцеклетки, от които нищо не изваждаме, или фоликули, които въобще няма яйцеклетки. И също така при жените, които са с намален овариален резерв, при които има несъответствие между нивото на естрадиола в последния ден на стимулация и големината и броя на фоликулите. Нивото на естрадиола ни е добър ориентир, защото ние още тогава предупреждаваме жената и казваме, че при нея се очаква да изкараме по-малко яйцеклетки от броя на фоликулите, които има, защото обикновено пациентите живеят заедно с нас целият този процес, т.е. по-скоро ние живеем заедно с пациентите целият този процес и ние всеки път споделяме на колко са фоликулите, как се развиват и какво се очаква да постигнем накрая. И до момента, до който ни дойде на период, когато ние таймираме овулацията, ние все още не сме наясно колко яйцеклетки ще извадим. Ние само виждаме колко фоликула зреят. Но когато изследваме нивото на естрадиола и видим, че има голямо несъответствие, просто предупреждаваме пациентите и казваме, при вас се очаква да изкараме 2 или 3 качествени яйцеклетки, въпреки че имате 5 или 6 фоликула. И в действителност така се получава. Така пациентите не са разочаровани от резултата, защото е много потискащо да очакваш, че ще имаш 5-10 яйцеклетки и накрая виждаш, че имаш само 2 или 3 яйцеклетки. След като сме пунктирали всички яйцеклетки, всички фоликули и сме изкарали максималния брой яйцеклетки, които сме успели, да правим оглед на коремната кухина с ултразвук. Оглеждаме има ли някъде кървене, има ли свободна течност в коремната кухина и накрая измерваме дебелината на лигавицата. Дебелината на лигавицата ни трябва, за да преценим ще правим ли трансфер или няма да правим трансфер. Освен дебелината, разбира се, обръщам внимание и на структурата на лигавицата, което в предишния клип го подчертах. Успоредно с ваденето на яйцеклетките, биологът постоянно веднага приглежда това, което ние сме извадили, пунктата, който ние сме извадили и чрез специална информираща система на нас на едно табло и с сигнал ни се получаваме сигнал, че има извадена яйцеклетка. Така ние продължаваме към следващия и към следващия фоликул. След като сме приключили с изваждането на всички фоликули, биолозите оставят за известно време да се акомодират яйцеклетките към новите условия, защото това е стрес за тях да излезнат от организма, от женския организъм и да отидат в едно P3. И след този период биват обработени, подхранени, промити и подготвени за иксиране. В следващите няколко минути ще видите клип, който представлява самата пункция, как изваждаме яйцеклетките, където аз още веднъж ще обясня и ще казвам успоредно с това, което ще работим, как излизат яйцеклетките. Това е функция на фоликули, за изваждане на яйцеклетки при инвитро. В момента пунктираме десния яйчник. Това е иглата, бялото, което виждате. Просто измукваме съдържимото. Поливка. Пак поливка.
спирам на техниката на правене, промивка, но се стараем минимално да местим иглата и също време максимален брой фоликули да монтираме с едно боцкане. Нашата школа е да промиваме фоликулите, промивка, веднъж или два пъти, докато на промивка има клиники, където не се промиват фоликулите и колегите твърдят, че изкарват същия брой яйцеклетки, които изкарват, когато се промиват промивка. Течение. Промивка. Промивка. Този фоликул е прекалено малък, но независимо всичко ще го коректираме. Ако излезе незряла яйцеклетка, ще оставим да озрее и пак ще го охладим. По принцип малките фоликули не ги промиваме, но тук само заради демонстрацията ги промивам. Тук от самото начало има един фоликул, който е много плосък и деформиран. Не смятам, че от него ще излезне яйцеклетка, но независимо всичкото и него ще го аспирираме. Промивка. Бистро ли да знам какво пълно? Да. Тук да съм чил. Пълнитка.
Това беше десният яичник. Това е левия яичник. Това са нормалните фоликули. Така изглеждат нормалните фоликули на големина. Промивка. Промивка. И още нещо. Колко контирахме предишния яичник? Промивка. Тече ли? Пак. Нещо. Да. Слушай, помни ставиш всъщност? По-пълните си направят. В момента пунктирам фоликул, който е пунктиран фоликул, който е в центъра на екрана. В ляво е фоликул, който го бях пунктирал преди малко. Той се изпълва с кръв вътре. Това е нормално нещо. Това е бялото, което се изпълва. Промивка. Карай малко по-интензивно.
Промивка. Промивка. И още промивка. И ще добре. Промивка. Еще ли нещо? Това не го бъде, защото е вложено. Това бялото, което го виждате, това е фоликула, който се изпълни одеве с кръв. Това по никакъв начин не мога да го предотвратя и да го избегна, просто това е съд, през който съм минал през който съм минал, докато съм стигал до фоликула. Но това няма никакво значение, тази кръв се резервира напълно и изчезва след това. И не води до никакви последици за яйчника. Тези фоликули са по-малки, но въпреки всичкото ги бода, за да съм спокоен, че не съм ощетил жената. Промивка. Промивка.
се изключва в даден момент, като не пипаме копчетата. Добре, да свърши пункцията. Това е матката. Измерваме задължително дебелината на лигавицата. В случая структурата на лигавицата е много добра. Може би, ако беше малко по-дебело, ще да е по-добре. Но и това е достатъчно добре. Лигавицата е 9,3 мм. Оглеждаме в корема. Това е единият яйчник. Това е другия яйчник. Добре. Оглеждаме да няма свободна течност, която да се събира. Това още в началото го имаше, така че това не е проблем, тази течност. И с това приключва функцията. След като са изкарани яйцеклетките, обработени от биолозите, се пристъпва към самото оплождане. Оплождането може да бъде нормално инвитро, при което се смесват яйцеклетките с сперматозоидите и се остават и след 24 часа се отчита колко от тях са оплодени, а могат да бъдат и иксирани. Икси, това е вкарването на сперматозоида директно вътре в яйцеклетката. При него ние преодоляваме на процеса на проникване на сперматозоида в яйцеклетката, който някой път е затруднен в зависимост от това дали има антитела по повърхността на яйцеклетката и по повърхността на сперматозоида, които пречат да се свържи сперматозоида с яйцеклетката. След като бъдат оплодени яйцеклетките, те биват оставени на спокойствие и след 24 часа се отчита колко от тях са се започнали да се делят и при колко от тях е настъпило деление и дали това деление е правилно. Тук е много спорен въпросът на кой ден да бъдат върнати ембрионите. Дали да ги отглеждаме 3 дни ембрионите или 5 дни или 2 дни. Принципът, който ние спазваме е това, че най-добрият инкубатор за яйцеклетките е майчиният организъм. И затова ние предпочитаме при малък брой ембриони, при малък брой яйцеклетки, малък брой ембриони, да направим трансферът максимално рано, така че да избегнем всички неудобства, които изкуственото отглеждане на яйцеклетките предоставя. Вярно е, че ако ние ги отгледаме до бластоцисти, успеваемостта е най-голяма. Там успеваемостта е 80-85% при трансфер на бластоцисти. Но, за съжаление, има много жени, които не достигат до трансфер въобще, защото ембрионите загиват и не успяват да стигнат до бластоцисти. И за да елиминираме фактора инкубатор и отглеждане, хранителни среди, ние в някои случаи предпочитаме да направим трансфер още дори на втория ден. По принцип обикновено правим трансфер на третия ден. При по-голям брой ембриони, част от ембрионите ги замразяваме на третия ден, останалата част ги оставяме и ги отглеждаме до бластоцисти. Но обикновено, ако жената настоява и при малък брой ембриони, ги отглеждаме до бластоцисти. Но обикновено при малък брой ембриони ги връщаме на втория или третия ден. Обикновено след пункцията даваме обезболяваща свистичка на пациентката, така че да намалим дискомфорта след една пункция. В рамките на час и половина се събуждате напълно от плойката, която сме ви дали, някой път дори и много по-бързо, но си тръгвате най-рано след 4-5 часа, защото ще бъдете следена и наблюдавана за кървене, което не сме го забелязали веднага след пункцията. При тръгването ви от болницата, акушерката ще ви обясни на всичко, което е необходимо за вас, какво трябва да пиете, да приемате като лекарства, така че да го подготвим за трансфер. В следващия клип ще ви разкажа как става подготовката за ембриотрансфера и кога се прави ембриотрансферът. Благодаря ви за вниманието.